Гледате Студио 3, следобедният блок на Канал 3. Аз съм Кристияна Стефанова и съм с вас до 18 часа. Сега започва рубриката ни "Свободен прием" и днес ще говорим за репродуктивното здраве на българина. Наша гост е доктор Лилия Димитрова, специалист по репродуктивна медицина. Здравейте, добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. И аз благодаря, че се отзовахте. Преди да започнем разговора, тъй като ще си говорим за инвитро, нека да обясним всъщност какво представлява тази процедура и кога една двойка, която има репродуктивни проблеми, трябва да се обърне за помощ към вас. Да. Значи, само искам да открия една малка скоба и да обясня кога една двойка, когато има проблем с забременяването, трябва да се насочи към специалист по репродуктивна медицина. Когато една двойка прави опити около година и жената е до 35 години, тя трябва да се насочи към специалист, а когато възрастта на жената е над 35 години, тогава 6 месеца са достатъчни, т.е. възрастта на жената е важен определящ фактор за търсене на консултация с репродуктивна клиника. Първоначално се извършват серия от диагностични изследвания и консултации и след поставяне на точна диагноза се препоръчва метод на лечение. Първоначално могат да бъдат предложени по-малко следящи методи за лечение, като вътрематочна инсеминация или проследяване на овулацията и препоръчване на полов контакт. Едва когато тези методи се окажат неуспешни, едва тогава ние, специалистите по репродуктивна медицина, препоръчваме инвитро процедура, така че подходът при всяка двойка е строго индивидуален. И все пак какво представлява инвитро процедурата? Инвитро процедурата най-общо представлява оплождане на яйцеклетка с сперматозоид извън тялото на жената в лабораторни условия. Тя продължава около 3-4 седмици и преминава през няколко фази: подготвителна фаза, хормонална стимулация на яйчниците на жената, извършване на процедура по изваждане на тези яйцеклетки, така наречената фоликулна пункция, оплождане на извадените яйцеклетки, отглеждане на ембрионите, които сме получили, и последната фаза – връщане на ембрионите в тялото на жената. Така че това е като цяло процедурата. Възможно ли да се предприеме инвитро без хормонална стимулация или това е задължителен стадий? По принцип да, трябва да се знае, че в много редки случаи при противопоказания за използване на хормонални препарати, при ракови заболявания на жената, при изчерпан яйчников резерв, в много редки случаи се предлага инвитро процедура без хормонална стимулация, но трябва да се знае, искам да подчертая факта, че успеваемостта на такива процедури е много ниска, под 5%. Когато не е извършена хормонална стимулация. Когато това е извършено, какъв процент от инвитро процедурите са успешни? Успеваемостта в световен мащаб в европейските клиники при жени до 35 години се движи между 30 и 50%. Над 35 години успеваемостта спада, а над 40 тя е под 5%. Аз искам да подчертая факта, че в нашата клиника успеваемостта за първото полугодие на 2014 година е 61% клинични бременности за ембриотрансфер, което се равнява, дори е по-високо с европейските клиники. Нарушава ли се ритъмът на живот на жената, която е решила да се подложи на инвитро процедура? Да, благодаря за този въпрос. Може би интересува много от нашите зрителки. Когато лечението е адаптирано към индивидуалния ритъм на живот на жената, когато има флексибилност, без излишно чакане пред кабинетите, е възможно, т.е. целият процес по инвитро да не се отрази върху нормалния ритъм на жената. Единствено в деня на пункцията, т.е. по процеса на изваждане на яйцеклетките, това е единственият ден, в който жената не би могла да ходи на работа, защото се прилага упойка.
Споменавайки това изваждане на яйцеклетките, процедурата болезнена ли е? За да няма болезненост при процедурата, ние я извършваме с упойка или така наречената на медицински краткотрайна венозна анестезия. След това яйцеклетките се оплождат и отново извинете ме за обикновеният език, но отново се връщат в тялото на жената. Колко време отнема този период от оплождането? Тоест след оплождането, оплождаме яйцеклетките с сперматозоидите и се получават ембриони. Тези ембриони ние ги отглеждаме и се извършваме трансфер. Трансфера може да бъде извършен на 2, 3 или 5 ден. Ние в нашата клиника създадахме практика с професор Штромер да връщаме всички ембриони на 5 ден, т.е. това отглеждане на ембрионите до 5 ден дава възможност за много добра селекция или подбор за един или два перфектни ембриона на ден 5, което създава възможност за по-висок процент реализирани бременности. А жената ли е тази, която избира броя на ембрионите, които ще бъдат върнати? Съществува една наредба по асистирана репродукция, която ние спазваме, но също така се съобразяваме и с желанията на децата. По тази наредба на ден 5 ние нямаме право да върнем повече от 2 ембриона. Има двойки, които понякога казват, да, ние желаем двуплодна бременност, тогава аз им връщам 2 ембриона. Има други, които не искат 2 деца, тогава задължително се връща 1 ембрион, но трябва да се знае, че когато се върне 1 ембрион, вероятността за успех е по-ниска, ако върнем 2 ембриона. Има ли възможност при оплождането да се разбере пола на детето и в зависимост от това жената да избере ембрион? Не, това нещо не е позволено в България. Всъщност, след процедурата за жената предстои едно очакване до виждането на заветните 2 чертички. През този период от време тя може ли да се върне нормално на работа или трябва да спазва някакъв специален режим? Да, значи противно на общоприетото схващане, че жената след ембриотрансфера трябва да лежи. Ние в нашата клиника работим по съвременни европейски стандарти, при които съвременните проучвания са показали, че този престой на легло след трансфер се отразява, няма никакво значение върху успеваемостта, дори влияе неблагоприятно. Затова веднага след трансфера, същия ден, жената може да се върне към нормалния си ритъм на живот и може да ходи на работа, да се занимава с ежедневната си дейност и така. Тоест, 10 дена след трансфера се прави теста за бременност с нормален начин на живот. А през този период от изваждането на яйцеклетките до обратния трансфер, това по някакъв начин отразява ли се на психическото състояние на жената? Значи, като цяло процедурата действа емоционално на жените. Преди всичко, затова ние, въобще за нас, специалистите по репродуктивна медицина, е много важно психологичния комфорт в клиниката, доверието между лекаря и пациента, защото тази връзка е много специална и въобще доверието на двойката като цяло, на екипа, който провежда инвитро процедурата. Това са също съвременни европейски подходи към двойката, именно медицинска грижа, фокусирана към пациента. Не просто да се разглежда като двойка, а като една единица, която цели най-ценното да има дете. Единствено инвитрото ли е процедурата, която решава репродуктивни проблеми или има други методи? По принцип, инвитрото в много от случаите се оказва единствения начин за реализиране на бременност, например при сериозни отклонения в параметрите на спермограмата при мъжа, при запушени маточни тръби. Трябва да подчертая, че освен инвитро с яйцеклетка и сперматозоид от партньора, съществуват и така наречените донорски процедури. Т.е. когато яйцеклетките или сперматозоидите са негодни или ги няма, в такъв случай ние предлагаме процедури с донорски материал от сперматозоиди от друга жена или от друг мъж. Например, при изчерпан яйчников резерв или при напреднала репродуктивна възраст на
на жената, ние предлагаме на двойките донорски програми, т.е. това са друговите инвитро процедури. А клиниката ли е тази, която осигурява донорския материал или семейството, двойката трябва това сама е да... много... Т.е. клиниката има два вида донори, които са при жените са легални и анонимни, при мъжете са само анонимни, т.е. има специални изисквания според наредба 28. Идеята е двойката ли трябва да се свърже с такива хора? Тоест, когато двойката има нужда от... Тоест, препоръката за използване на донорски материал се осъществява именно от инвитро клиниката, т.е. специалистите по репродуктивна медицина са тези, които съветват за използване на донорски процедури. Самата процедура по някакъв начин повлиява ли на жената? Тя трябва ли да внимава с хранене, с вдигане на тежко, всичко, с което по принцип внимава при една нормална бременност? По принцип, начинът на живот, вредните навици, тютюнопушене, алкохол, наднормено тегло се отразяват неблагоприятно като цяло върху репродукцията. Затова, т.е. известен е факта, че тютюнопушенето влияе негативно върху параметрите на спермограмата, алкохола също, тютюнопушенето върху качеството на яйцеклетките и върху яйчниковия резерв. Затова моя съвет като специалист по репродуктивна медицина е жените, които и двойките, и мъжете, които желаят да имат дете, поне 6 месеца да забравят, т.е. 6 месеца преди опитите за забременяване, да се откажат от вредните си навици и да се насочат към здравословен начин на живот. Именно той не е определящ, но в малка степен има отражение върху изхода от инвитро процедурата. Ако инвитро процедурата е неуспешна, колко време трябва да мине, докато бъде направена нова такава? Значи, по принцип се смята, че е необходимо между 3 или 4 месеца, които са достатъчни за възстановяване на хормоналния баланс, психичното състояние на жената и тя може да опита повторна процедура. Все повече българки отлагат времето за раждане на дете. След 40 години какво е положението с инвитрото и всъщност това ли е единствения изход за жените, за да имат дечица? За жалост, това, което казах, процента успеваемост при инвитро процедури при жени над 40 години, успеваемостта е едва 5% и това трябва да стане достояние на обществото. В такъв случай се предлагат именно донорските процедури, за които обясних, т.е. използване на донорски яйцеклетки. При тях по-висок ли е процент на успеваемостта, когато се използват донорски яйцеклетки, се движи между 50 и 70%, защото се използват яйцеклетки от здрави жени с запазен генетичен материал, които са до 35 години и са имали раждане на живо дете, т.е. те са доказали своята репродуктивна способност. И на финала на нашия разговор някакъв съвет, който можете да дадете на нашите зрители, които имат репродуктивни проблеми? Моят съвет е, когато една двойка има репродуктивен проблем, да не отлага консултацията. Трудно като че ли българинът говори за такива проблеми и приема, че има такъв проблем. Много от пациентите се страхуват дълго време да направят тази първа крачка до клиниката по репродуктивна медицина, дали поради страх, дали поради невежество, но именно моя съвет е жените и двойките, които имат проблеми, да се насочат, да не се страхуват, да се насочат към клиника по репродуктивна медицина за точна диагноза и компетентен съвет и за едно адекватно лечение. А на двойките, на които им е предложено инвитро процедура, да не се страхуват от самата процедура, защото по някой път тя се явява единствения метод за лечение и за достигане до най-ценното, да имаме дете. Много ви благодаря за този разговор. Дано да сме били полезни на нашите зрители. Доктор Лилия Димитрова, специалист по репродуктивна медицина за репродуктивното здраве на българина и процедурата инвитро. Сега продължаваме с рубриката ни на заем от мрежата и днес ще ви покажем едно видео от Етиопия. В центърът на Адис Абеба редовно се провеждат фестивали и тържества. Там всъщност има и един голям кръстопът, едно кръстовище, през което минават хиляди превозни средства ежедневно.
Там обаче няма светофари. Вижте видеото. Гледате Студио 3, следобедният блок на канал 3. Всъщност видеото, което видяхте, се оказва, че има над 5 милиона гледания в интернет. Сега рязко сменяме темата и ще си говорим за състоянието на спешната помощ в София, как върви преструктурирането и оптимизирането на работата в спешния център. При нас е доктор Александър Златанов, изпълняващ длъжността директор на Центъра по спешна медицинска помощ в София. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Заговорихме си за състоянието на спешната помощ. Какво се промени в последните месеци, откакто вие сте на тази длъжност? Някои неща, които вече имат и видим резултат, и някои, които тепърва предстои да се види. Дали са добри, надявам се да са такива. Едно от нещата е, че успяхме да подобрим, изваждайки всички налични апаратури по автомобилите и линейките, така че хората, работещи, да разполагат с тях. Успяхме да привлечем точно 12 медицински специалисти, 7 лекари, 3 фелдшери и сестра, които се включват вече в работата на спешна помощ. Търсим варианти и решения да оптимизираме работата на съществуващите екипи. Така че от съществуващите 107 общо екипа, от които 41 са реанимационни, 19 до лекарски и другите са лекарски, наистина да вършат това, което е специфично за една спешна помощ, а именно да оказват спешна помощ. Много трудно става и няма да стане само с усилията на нас и на Центъра за спешна помощ. Тук трябва да се включат и общината, Община София, за да може заедно да изградиме и центрове за неотложна медицинска помощ. Така че наистина да се отбремени тежестта, която сега е изцяло върху плещите на спешна помощ. Какво ще представляват тези центрове за неотложна помощ? Ще представляват медицински кабинети, където ще могат хората да получават медицинска помощ тогава, когато състоянието позволява това. Искам да ви кажа сега, че примерно от 200 посетени адреса от екипите на спешна медицинска помощ, общо взето практиката е, че 50 човека хоспитализираме в най-добрия вариант. Останалите 150 са останали на място. Това означава, че наистина 50 са били с оплаквания, които налагат спешна медицинска намеса и хоспитализиране. Другите 50, да речеме, са гранични и останалите 100 са си чисто неотложни. Но не бива да виним и хората за това, защото те искат да им се даде медицинска помощ. Един пример ще ви кажа, че много често наши екипи отиват за да подменят един запушен катетър, което в никой случай не е спешно, то е неотложно. Но понеже ще стане в един момент спешно, ако не се реагира, екипите отиват, за да помогнат на страданието на определен човек. Но се лишаваме от един екип, който трябва да се занимава с спешна помощ.
точно такава биха могли да поемат тези екипи и тези центрове за неотложна помощ. Всички условия има. Има здравните заведения, поликлиниките, да, ресурс финансов така, също има, поне първоначален, а може такъв да се добави от Столична община. Защото нека бъдем реалисти, че така, тези проблеми, които са медицинските на територията на община София, освен грижа на държавата в частта спешност, са и грижа на общината. Тук може да се реши един друг въпрос, много сериозен според мен, и той се определя в това, че има хора, които не са здравно осигурени. Значи, човек може да изпадне винаги в някакъв момент, временно, за по-кратък, по-дълъг период да бъде неосигурен. Той има нужда обаче от медицинска помощ. Кой да му я окаже? Много трудно бихме взели решението да не лекуваме такива хора, защото не са си платили. Напротив, трябва да се намери решение. И едно от решенията е точно това. Тези центрове или тези кабинети за неотложна помощ да поемат лечението и на част от неосигурените. Няма нужда да чакаме един неосигурен, да го прехвърляме, докато стане спешен и тогава вече по закон и конституция да го лекуваме. Просто всички лекари го знаят, както и повечето от хората, че вложени пари на време в оказване на помощ се възвръщат многократно. Но стига да са вложени много на време и много на място. Нашият разговор предизвика зрителски интерес. Нека да чуем какво ще ни попитат нашите зрители. Здравейте! Добър ден. Добър ден. Искам да запитам, но първо да кажа, явно, че в София тези екипи са малко и линейките също са малко, но криво-лево някак си се справят лекарите, макар и с голямо геройство. А пък как биха могли спешната помощ да отиде в такива места, където няма път и пътища и в такива забутани села? Тези хора там облечени ли са, които ако се нуждаят от спешна помощ, как ще достигнат от тях спешната помощ? Където има много села, които вече почти отнесени мостове, реки, не само реки, пътища и така нататък. Има ли спешна помощ, вертолети или такива средства, с които да се доближи до някой човек, който има нужда от спешна помощ, или този човек, който е в такива места живее облечен в смърт? Добре, благодаря ви. Доктор Златанов ще отговори след минута. Нека да чуем обаче следващият зрител. Здравейте. Ало. Намалете си звука на телевизора и задайте въпроса си. Аз имам един въпрос към доктор Златанов. Слушаме ви. Аз съм тази, дето в София област с 7-те молби, които ви подадах и вие не желаехте да ме назначите. 8-та молба я дадох лично на вас. Не знам дали сте я завели. Сега в София град ще ме вземете ли на работа? А и защо не ме взехте? Аз имам един отговор. Аз питах за това. Кажете ни как се казвате вие. Как вие 18% дигнахте заплатите в спешната помощ и къде отиваха парите на свободните заети места? Кажете ни как се казвате. Доктори. Как е вашето име? Чувате ли ни? Няма да ни каже очевидно как се казва зрителката. Ако искате, отговорете на нея и след това можем да се върнем на предишният зрител. Да, сещам се. Не съм сигурен дали точно става за това. Това е една сестра с дългогодишен стаж, но тя идваше да бъде назначена на работа в ЦСМП София област. И казва, че аз не знам дали са толкова молбите, че дал 8 молби, едната при мен е последната и не е назначена. Не мога да кажа нищо за София област в момента. Там си има ръководство, което решава кого да назначи, каква му е стратегията, но специално за София град, където в случая аз ръководя нещата, искам да кажа, че приоритет като назначаване са медицински лица, които могат да формират самостоятелен медицински екип. Това в момента търся. Фелшери, най-вече опитни сестри и лекари. Защото проблемите при нас са това, че не достигат екипите. Заради многото повиквания, екипите се оказват малко в определени моменти, оттам се получават и забавянията. Така че сестри, опитни с удоволствие, стига да отговарят на изискванията, но предимството при назначаване се дава на лекари и на фелшери,
защото имаме нужда просто от тях. А какво е положението с заплатите в Центъра за спешна помощ? Бяха замразени, дори намалени в един момент. Всъщност става въпрос за допълнителното материално стимулиране, което те получаваха. Сега как стои въпросът? Така, заплатите в никой случай не са били намалявани в никакъв момент. Да, но отнемайки от допълнителното материално стимулиране, хората реално получават определен момент, че те получиха по-малко като общо възнаграждение. И пак да обясня, това се получи на 6-тия месец, защото бяха раздадени в по-ранните месеци тези пари. Просто парите бяха по-малко. Имаше и друг един елемент, че беше объркано в едни сметки, едни 80 хиляди лева не беха преведени и не беше разрешено да бъдат използвани. Въпросът беше чисто технически, той се уреди и тези пари вече са получени от работещите в спешна помощ. И искам тук също, като говорим за заплати, да кажа нещо, което според мен е важно. Това е мое мнение, разбира се. Ако си мислим, че увеличавайки заплатите в спешна медицинска помощ, това е панацеята, значи ще дойдат от някъде много лекари, според мен това абсолютно не е възможно. Колкото и да ги увеличиме, няма да дойдат необходимия за спешна помощ брой лекари. Ще дойдат някакви, но колкото трябва няма. И обидно даже да говорим така. Дайте да увеличиме заплатите по 2, за да има лекари в спешна помощ. Въпросът откъде ще се появят тия лекари. Той ги няма. Каквато и заплата да сложим. Наистина заплати като увеличение е необходимо в спешната помощ. Но не за това, за да дойдат лекари, защото просто работещите там го заслужават. Ниски са заплащанията. А в момента служителите на Центъра за спешна помощ получават ли редовно възнагражденията си? Разбира се. Няма Получава се съвсем редовно. Даже искам да ви кажа, че поради това, че от 1 септември вече служителите ще работят при изчисляване 7-часов работен ден. Това означава, че едно скрито увеличение с 25%, горе-долу, такива са моите изчисления на заплатите, защото за по-малко изработени часове ще получат същата заплата. Имат и опция да доизработят часовете, които до сега са работили, но те ще им бъдат платени като извънреден труд. Така че ето едно увеличение, макар и недостатъчно, но това е един вътрешен резерв, една възможност, едно преструктуриране и едно увеличаване. От тук насетне... Извинявам се, че ви прекъсвам, но понеже времето напредва, пък е важно да изясним тази тема. Днес четох едно ваше изказване пред медиите, че след 5 години българската спешна помощ ще приличат, дори ще задмине румънската. Безкрайно оптимистичен поглед, което е достойно за възхищение, но реално ли е наистина и представяте ли си напълно реално нивото да бъде такова? Напълно реално е. По какъв начин? Поради това, че едно от нещата... Първото, нека започнем от А и Б. Едва ли има човек от община София, който да не е убеден в това, че спешна помощ по най-бързия начин трябва да бъде поставена на едно високо ниво. Задължително. След като нещата са прехвърлени дълги години, трябва в един момент тя да се оптимизира. Завесата е повдигната, видяни са проблемите, от тук насетне следва само работа. Работа, която ако се извърши, няма как тя да не достигне това ниво. Проблема с кадрите. Няколко са вариантите. От тази година започват обучение в Филаретова, асистенти на лекаря и парамедици. 3-годишно обучение. Перфектно пасват за стратегията, която аз имам, а предполагам и другите, които ще управляват спешна помощ, по отношение на набиране на кадри. А тя е някъде около 60% от медицинските екипи да бъдат сформирани точно от такива хора. Парамедици, асистенти, шофьори, които също имат определена подготовка в тази посока, дали са изкарали програмата Пулс, дали са насложили върху нея изкарване на първа долекарска помощ, дали са изкарали курсове за парамедици, това си става един чудесен екип. От тук насетне 40% лекарски екипи и при положение, че наистина се направи необходимото в това да се отбремени спешната помощ от непривичните за нея дейности, като да върши всякакви медицински услуги, така да го кажем, от тук насетне не виждам никакъв проблем тя наистина да бъде спешна, да бъде качествена и да бъде оказвана много на време. Така че това е даже един много по-дълъг период, отколкото ако се извърши необходимото, спешната помощ в София ще е добра. Пак казвам, 1 година усилия в тази посока
ще повиши значително качеството на спешна помощ. Ще върне и доверието в нея, ще върне и самочувствието на екипите, които работят там. Защото екипите имат нужди от такова самочувствие. Имат нужда от сигурност, имат нужди от перспектива. Всички тия неща могат да се дадат. Разбира се, и заплащането. До 3 години вече ще излязат първите парамедици, които ще могат да се влеят и да започнат работа. А в интерес на истината, след като говорим вече толкова за спешна помощ, мога да ви кажа, че даже и днеска имахме обаждания от хора, завършили парамедици, които са на морето и сигурно от есента ще искат и ще кандидатстват за работа при нас. Трябва да се извършат и доста нормативни промени. Едно от тях е да се знае къде ще попаднат в класификатора, какви права ще имат и от тук насетне могат да работят. Също искам да ви кажа, че няма да стане само с приятни приказки и добри пожелания, с много работа. Трябва да се извърши една акредитация в Центъра за спешна медицинска помощ София град. Парамедиците, които се обучават да провеждат част от практическото си обучение именно на терен в спешна медицинска помощ, да свикват с работата, да се научават на допълнителни умения. И от тук насетне нещата наистина са просто ще си върват по Много работа ви предстои, но достойно за възхищение е това, че сте мотивиран, че сте устремени, че сте оптимист и че дано наистина спешната помощ да излезе на едно добро ниво, така че да бъде в полза на обществото. Бъдете сигурни, че ще излезе. Помнете думите, че до 3 години тя ще е изключително по-различна. Ще ви поканим, за да видим какво е положението. Да Благодаря ви. До 5 ще е перфектно. Доктор Александър Златанов, изпълняващ длъжността директор на Центъра по спешна медицинска помощ в София. Сега продължаваме с темата Мизия. Нищо материално не ме интересува. То вече не става за живеене. Легла, дивани, всичко тъна вода и няма нищо здраво. Оттатък леката сме. И там беше най-голямото наводнение. Екипа на Канал 3 беше в Мизия и цял ден ви показваме историите на хората там. Вижте поредните от тях, които заснеха нашият репортер Наталия Габарева и операторът Ася Сенов. На центъра живея, всичко във водата. И на център, то там е доста по-добре, отколкото тук обаче. Тук е много лошо. Над 50 къщи се струтиха с нощи. Само в този район. Там в другия район е по-тежко положението. А знаете ли вече нещо за жертвите? Само за 2 съм чул. Единия ми е приятел. Тоест го познавате. Да. Възрастният човек? На 60 години. Казаха, че се удавил. Съболезнования за близките му, само можем да кажем такава трагедия. Как обяснявате факта, че доста хора са отказвали да напускат домовете си при опита за евакуация? Не мога да кажа нищо по това. А вярвате ли, че това бедствие е само от дъжда? Никога не сме вярвали, че може да дойде такава вода тук. И затова хората си останаха по домовете, предполагам. А възможно ли е според вас това да стане така, без да има изпускане на язовири, без да има само от дъжда? Едва ли само от дъжда. В 2:30 дойде голяма вълна, в 11:30 дойде първата вълна, втората ни повтори. До 6 нямаше никой тук. Само кметовете беха, телефони звънеха. От 6 сутринта дойдоха гражданската защита. Не е ли започнала още с нощи евакуацията? Ние знаем за 12 часа. Пожарна там и никой друг не имаше. Ние сме стояли цяла нощ тук. И полиция имаше, да. Само кметовете ни беха и не знаеха какво да вземат решение. Вие в момента нито може да разчиствате, нито нищо. Успяхте ли?
Целият двор ми е в тиня, имам 2 магазина са пълни с вода. Няма да се оправим скоро. Стоката е оставена просто. Тока, дано да пуснат тока поне след 2-3 дена. А то тук няма още от снощи, нали? Още с нощи. Постепенно гасиха на... Къде залява трафопоста, се гасиш. И сега една положителна новина от последните минути. Отменено е бедственото положение в Дедово, община Родопи. Това е казал кметът на община Родопи Пламен Спасов пред агенция Фокус. Положението се нормализира и към село Дедово вече могат да преминават леки автомобили. Към момента се чисти от наноси коритото на реката и се подготвят проекти за възстановяване на подпорната стена в Храбрино, която ще бъде дълга 110 метра и висока 8 метра. Това е казал още Спасов. До края на деня очаквам отговор от областния управител за успоредното поставяне на понтон на моста за Първенец. Очакваме и вас на нашите ефирни телефони 0889 888 803 и 0889 888 805 за случващото се в Мизия, за това чия е отговорността, за това кой ще поеме отговорността, за това дали 50 милиона лева, които бяха гласувани днес от парламента в последното пленарно заседание, ще стигнат за управяне на положението в града. И към вас, здравейте. Добър вечер. Добър вечер. Няма ли кой да подсети управляващите в Мизия или вашите представители там да отидат да ги подсетат, да се скарат тежка техника, да се прокопае канали за отводняването на града и след това да се прави това нещо. Трети ден водата седи, те нямат ли акъл тия хора? Просто канали да се направят водата, да се изтече тази вода, която е събрана. Ами работят на място и военни, и гражданска защита. Предполагам, че всичко необходимо за отводняването на града се прави в този момент. Вече въпрос на време, както разбрахме и по-рано от кмета на града, водата да се оттече, за да почне изпомпването и реално да се видят щетите по домовете на хората. Още някой на телефона. Здравейте. Ало, здравейте. Здравейте. Как войни, да то войни няма. Гражданска защита, някакви остатъци, такива мижеви. Но дай си Боже, ако стане по-голямо земетресение или нещо друго такова в нашата държава, аз не знам как ще оцелеем, по какъв начин. А па не дай си Боже точно в такъв момент, сега в момента да ни нападе някаква чужда държава, да ни обяви война. Но ние сме направо живи умрели без война, без нищо. Ние сме все ночи на война, сега сме на първата линия, на фронтовата линия, така сме в България вече живееме. Ден за ден. Днес, ако сме живи, утре може да сме. Това е положението на всички тези, които искат да забогатят още повече и още повече и още повече. Ето това стават тия наводнения, които ги виждате, и това е само началото на края. Бъдещите наводнения ще бъдат много по-мощни и по-голями. Даже цяла София, знаете ли, че цяла София е била морско дъно на времето езеро? Ако София не излее този язовир Искър, ако се отпише на стената, 1 метър над този на ще бъде водата, която ще залее София. Толкова е огромно това количество на бившия язовир Сталин, сега язовир Искър. Добре, благодаря ви, господине. Нека да не всяваме смут, нека да не говорим за апокалиптични картини, било то в София или където и да било. Искаме се да видите едно видео, което колегите Наталия Габарева и Тасия Сенов заснеха. Става въпрос за едно момче от Българския червен кръст, който е бил на място в град Мизия. Вижте. В момента сме на пункта на Българския червен кръст, който е в центъра на град Мизия. Пункта го разкрихме преди обяд и направихме апел най-вече към фирми, производители и дарители от област Враца, които най-лесно и най-бързо могат да подпомогнат пострадалите хора. Също така мобилизирахме и нашите бедствени резерви в областен съвет Враца с одеяла, чаршафи и всичко необходимо за първите моменти на бедствието. Също така вода, това е едно от най-важните неща в този момент. На първо място е водата, след това храна. Следващия етап това е хората да имат подслон. Както знаете, тези, които изгубиха къщите си, са недостъпни.
са евакуирани в детската градина. Има и голяма група от хора, които са в жилищата в горната част на града. Роднини по приятели, а колко са в детската градина? Доколкото преди малко говорихме с представителите на общината, с които заедно раздаваме, около 50 човека има в детската градина и около 150 човека в горната част, които са евакуирани. Другите са при роднини и съседи, които не са пострадали. Откликнаха ли достатъчно хора? Поне за сега можем ли да кажем, че има вода? За този момент да, има вода, но това е само няколко часа след бедствието. Ще продължат нещата. Ще има нужда от вода и през следващите дни ние ще апелираме отново, ако има нужда. За сега има от входа на Мизия, където е достъпно. Имаме там също наши колеги представители. Има там също така вода, която имаме готовност да превозим с колегите от Пожарна безопасност и защита на населението. Канал 3 ще продължи да ви показва историите на хората от Мизия. Това е финалът на днешното издание на Студио 3. Очаквам ви отново утре в 16 часа по Канал 3. И преди да се разделим, вижте още веднъж Мизия през очите на оператора Тасия Сенов и репортерът ни Наталия Габарева.